Имаме връзка сега с евродепутата Елена Йончева, която от депутатите присъствали на изслушването на Иван Гешев в мониторинговата група за демокрация, върховенство на закона и основни права на Европейския парламент. Здравейте, госпожо Йончева. Здравейте, здравейте от Страсбург. Какво каза Иван Гешев? Имаше ли информация за ключови разследвания, каквато се очакваше? Да, имаше такава информация, но първо бих искала да споделя, че заседанието беше закрито и поради тази причина не мога да споделя с вас подробности, но това, което каза господин Гешев, е по-скоро получихме уверения, твърдения за наличието на категорични доказателства по редица дела, различни разследвания, които се водят от прокуратурата, свързана с корупция по висшите етажи на властта и основно по Барселона Гейт. Трябва да кажа, че заседанието протече, имаше голям интерес от страна на евродепутатите, от всички политически групи. Интересувахме се първо да получим повече информация по тези знакови дела, тъй като мониторинговата група наблюдава няколко години и търсиме конкретни отговори как се развива разследването. А също така имаше и критични въпроси, защо толкова време, толкова години се бави разследването по тези дела. И вторият тип въпроси, които бяха задавани и към представителите на Министерство на правосъдието, е свързан с усещането в много евродепутати за силен политически натиск с цел отстраняването на главния прокурор в момент, когато се правят нови разкрития. Така че дебатът беше много интересен и мисля, че беше полезен. Гешев отговаря ли на въпроси? Какво отговори, например, на въпроса защо бяха забавени толкова години тези дела? Да, той отговори на този въпрос. Това е един от въпросите, които аз зададох, защо толкова време тези дела се бавят. Той даде много подробна информация, точно какво са събирали като доказателства. Пак казвам, заседанието е закрито и за това не мога да дам повече информация. Не мога да бъда съвсем конкретна, но получихме от него доста информация за това на какъв етап е разследването, откъде и кога са получили информация. Твърдите, че е имал опит за отмяна на изслушването на Иван Гешев. Как, с какви мотиви? Да, имаше такъв опит от страна на ЕНП, т.е. от името на ЕНП. Имаше искане това заседание да се отмени, защото господин Гешев не е вече главен прокурор, но според българската конституция Висшия съдебен съвет е поискал неговата оставка, но тя трябва да бъде, знаете, трябва да има президентски акт, за да се случи това. И представителят на ЕНП в мониторинговата група поиска с аргумент, че Гешев не е главен прокурор, това заседание да бъде отменено, но той получи подкрепа само от представител на консерваторите. Тук искам да кажа, че мониторинговата група се състои от 14 души, по двама евродепутати от всяко политическо семейство, а те са 7 политическите групи в Европейския парламент. И всички останали не подкрепиха искането на ЕНП и на консерваторите, така че имаше заседание, което започна, за съжаление, малко по-късно, тъй като това искане от страна на ЕНП беше обсъдено в мониторинговата група. Госпожо Йончева, самият Гешев обясни, че ще говори в София. Ще чуем ли гръмки разкрития според вас? Аз се надявам действително всички тези разследвания да доведат до някакъв конкретен отговор. Независимо каква ще бъде съдебната реформа, независимо коя прокуратура, кой главен прокурор, но ние искаме конкретни отговори, а не всичко да бъде заметено под кирлима. Така че аз се надявам, че да, ще бъдат дадени такива отговори или от господин Гешев, или от съответните компетентни органи, които ще продължат това разследване. Благодаря ви много за това, че се включихте в нашия ефир. Евродепутатът Елена Йончева, гост на Prime Time.